здравейте, пичове, аз съм Пепото Геймер БГ и днес ще направим един опит да не се смея, поредният. Аз преди правих с Madlib, сега ще правя с различни простоти в нета, каквито ги намеря. Натиснете един палец нагоре, subscribe бутона и камбаната, за да не изпускате видео, и нека да започваме. Така не ми намисля много добре. Как е ти? Добре, падна на матраци. Връщам се думите назад. Това беше я. Уия! Don't eat the cat, don't eat the cat. Мале, он е яко се преби. That's awesome. Let's get that again. Oh my gosh, bro! Как го цапне и не се разсърди. Той ще падне. То се хванал за тръба, то тъп ли е и да. Не, аз забрах, че не трябва да се смея. Мале. Защо ще се разхиля на тия тъпоти? Чао! Аз мислих, че отпред той. Тук... Айде, нека се го почне. Напомня ми днеска, като излизах, едно куче проклето ме подгони, точно като тази птица. И с ногтите ми от раното. Рънвай. Падал. Ай, куче влизи. Pick it up. Bring it inside. That must be from Santa. I don't know. I think it's called the Elf on the Shelf. Малей! Това е страшно много. Детенцето. Сега ще падне в лодката. Това не е Индиана Джонс. Мале, то не струши лодката. Не. Ooh, hey, what a good amount. Potato-ators. Yes. What do you want to garnish those with? Вау, так тъпали е. Не може да държи. Сега дървото ще падне върху него. Тъй както е сега. Не, нищо. Поне си свърши работата да го срежеш. on.
Добре, то добре справя с ходенето на ръце и пада. Добре, че имаше басейн там, че представям се да нямаше. Абе хора, като цяло всичките падат. О, не. Това никога не го правете, дори да сте големи. Oh, that's great. That's really great. What the nuts? На мен ме разсмя това как си говорят тия. Kidding me? Of course you can. Усетих ни гадни тъпки по гърба ми. Хора, невероятно. О, не, значи хора, тия трамплини са такива много... Магията на кладелата. Или да кажем черната магия на кладелата. Тези паници са много тъпи. Добре, Хладников. Това не ми намери са на добре. Да. Аз тия почти ги обичах като малък. О, те са две кучета. Хата се клати и пада. Пада. Ай, това там падна. Ако не го забелязахте. Някъде... Виж го това идиот. Пада. Juju, what happened? Do you need help? I'm fine, да, много си добре. Mom! Do you need help? I'll get you out. She got stuck. Say hi. Hi, Nana. You got yourself in a little predicament. She said she wants to get down. Я ще го изненадам с нещо. Беше хиперболезнено. Това беше хиперболезнено, хора. Не е смешно. Аре, бегай. Какъв то? Това с маска. Не е с маска. Да, не е с маска. Обесих си, че е с маска, защото далечата не се виждаш като бял. И какво правиш тук, бе? Това сурикат ли беше? Не знам. Някакво такова гадно животно беше това, не си спомням името. И... Surprise, motherfucker. So I'm gonna place it here. I'm gonna put the water bottle on top, right? Okay. I'm gonna do some magic words. Magic words. And after 2 magic words, hocus pocus, the penny's gonna make inside. Той ще прави магия. What's gonna be inside the water? The what? The coin. Okay. So hocus pocus, abracadabra, pata de cabra. One. Okay, it's inside.
think you Това got Мари, аз го yourself разбрах. for? Еми хора, това беше днешния опит да не се смея. Надявам се наистина да ви е изкефил и да сте се разсмяли на някои места, защото аз по природа съм си такъв и се разсмявам на всяка простотия. Така че натиснете по един палец нагоре, абонирайте се с кабана, за да не изпускате нито едно видео и пишете долу в коментарите каква искате да бъде следващата топ класация. Ще се радвам да ви прочета вашите мнения. Аз съм PlayPoTheGamer.bg и чао!